всички, които ме гледат. Днес ще покажа ревю на един много готин сървър. Така. Сега админите ще ви кажат хай. Как лаги. Ще се намаля малко чанковете, за да не ми лага толкова. Може да не е в чанковете, но все пак. Така. Добре, да започваме да показваме ларповете. Уверен, че няма ларпове, да. Забравих. Да, сървър е нов. Ето го спална. Като цяло. Чакайте. Имам флай. И за какво не мога флайна? Голям лак. Да, все едно. Виждате го. Готиме. Все едно. Ще го показва и без флай. Така виждате. На мен много ми лаги и почти нищо не виждам. Ето. Виждате, сървъра е доста хубав, но е нов и още няма ларпове. Сигурно скоро ще правят. Няма какво да показвам, за това така малко ще си поговорим. Моля ви, абонирайте се повече за мен, защото в някои сървъри искам да съм ютубър, ама не му правят, викат имаш твърде много малко абонати и такива тем подобни. Да, такива неща. Чакайте, малко си доближа микрофона. Да го дурна, ако се чувам по-зле, се чувам по-хубаво. Сега. Добре, сега мисля, че се чувам по-добре. Да. Ето тук е нещо като LARP-Food. Това е това направо си е LARP-Food. Храни, тук може да се взимате, какви минералти. Як сървър, доста на кефи. Тук може да си пуснете някаква песничка на джубокса. Ето, сега съм се пуснал и почваш да танцуваш. Нямам скин в този сървър. Не са свалили сигурно скин за плагин за скинове, но все едно. Чакай да видя плагините. Охо! Доста яки плагини има. Да, яки са. Така, ама нямат за скин. Добре, мисля това да е, няма какво да показвам. Да, само да им кажа да кажат бай-бай. Да, тук малко скапи списаха на клакато. И това е от мен. Абонирайте се, харесайте клипа, влизайте в сървъра и чао! Бай! До нови срещи!